Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с предното предаване на пресечна точка, в което този път ни гостува кметът на община Ружинци Александър Александров. Добре дошли. Добре съм издаварил. Не сме се виждали от есента, края на миналата година. Да, няма повинен. Изборите. Трети мандат, нали? Да. И по този повод само ще припомня, събеседникът ни е трети мандат, кмет на община Ружинци, на най-голямото, роден от най-голямото село на общината Дреновец. Учител, педагог по образование, бил е директор в училището в съседното село Бело поле, след което учител по история в средното училище в Дреновец. Лидер на местната организация на ГЕРБ от самото създаване на партията. От 99-та година непрекъснато избиран за общински съветник. Две години е бил и председател на общинския съвет. Да. Толкова. Кратка кариера. Стига. Не е толкова кратка. Не, разбира се. Се обърнете. По-интересно, понеже сега сме пред поредните избори, само мое мнение ли е това и наблюдение, че в началото имаше някаква надежда 90-те, края на миналия век, имаше някаква надежда, някакъв ентусиазъм у хората. Сега като че ли повечето хора с отдекчения приемат, че ще има избори само след един месец. Тези, които мечтаяха и се бориха за това нещо, минаха на заден план. Дойдоха нови политици с нови виждания, с нови разбирания, с нов усет и четене на политиката. И си много прав за тия години, когато наистина хората очакваха една промяна, говоря за първите 10-те години, първите години, 91-та, 2-та, 3-та, 4-та, 5-та. Аз от 6-та година се занимавам с политика. Площадите се пълнаха. Опашки пред изборните секции, когато наближаваха изборите, хората се отнесаха сериозно. Добре, да има, не само, че тие са се отдръпнали, пе са дошли нови политици. Ами, имам усещането, че нивото на парламента ни от година на година става така по-долу диско. Аз, нали, това казах, че дойдоха нови политици с нови виждания и разбирания. Докато тогава, в тази първи година, демокрацията още пипалата на държавна сигурност се наместваха и дирижираха всичко. Те правяха политиката България тогава. И от цялата работа останаха излъгани хората. С техните очаквания, надежди, мечти и блянове. Те пропаднаха. Дойде времето, в което насочихме своите ценности на система на други места. НАТО, Европейски съюз. Надявайки се, че забравяме миналото и ще гледаме напред. Да, станахме членове на НАТО, станахме членове на Европейския съюз и очакваме, пакто казващи, очакваме пак промяната и новото и хубавото да дойде при нас. И то не идва. И минават годините, очакването остават. И все повече хора се разочароват от политическата система. От това безвремие, от това, бих казал, малко силна дума, безвластие. Макар че не е безвластие, то власт има. И имала винаги. Зависи за кой се упражнява властта. Можем дълго време, дълго да се разсъждава на това. Да, разбира се. Дали е безвластие или е с властие. Защото властта, нали, е заради това. Тя да дава равни права на хората. Да, хората да чувстват някаква справедливост. А къде е тази справедливост? Справедливостта стига до там, че общините останаха последния бастион на държавността в България. Българската община. И ние като нейни представители, с общинските съвети, с кметовете по кмет, с кметските наместници сме последните хора, в които надеждата на обикновените хора е в тях. Тоест, нашите длъжности... Там е властта. Там е властта. Понеже говорим за власт в пълния смисъл на думата. И когато всички обичаме да говорим, както каза, по телевизора, хората в село, да си казваме, че трябва компромиси, че трябва да има плурализъм, че трябва да има политическо присъствие навсякъде, да има разбирателство и такива още хубави пожелания, лозунги и постулати, също време, те не са така. Те не стават, не се изпълняват. Винаги има нещо, което ни куца пречи, винаги има нещо, което стои като непредолима преграда, а не е така.
Нали се сещате, че в всяка една работа, всяко едно учреждение, което се работи, хората ежедневно правиме десетки компромиси с всичко. Десетки. Разбира се. Ако сме праволинейни и твърди... То местната власт и един кмет е между чука и между наковалната. Между масата от хората и от централната власт, каквото и да означава това, която определя на коя община колко пари да даде. И не само пари, и политиката също. И политика. И политиката. Да. Но аз мисля, че ще стигнем и до въпроса за безработицата и там може да отклоним малко нещата. И другото, което ми прави впечатление. Сега кампанията още не е започнала партия. Извинявам се за отклонението. Така тръгна разговора. Предизборната кампания официално още не е започнала. Да. 9-ти ще започне. Така. Да. Но тогава се провеждат два избора. Защо никой не говори за европейските избори? Дали сме членове на Европейския съюз, както казах преди малко. За европейските избори. За такива хора да изпратим там, които да защитават интересите на България като цяло. Защото оттам чакаме траншовете, милиардите. Да. И оттам се диктува развитието от Европейската комисия, от Европейския парламент. Да, но оттам нещата като че са си регулярни си върват към страната. Ема върват, ама ние знаем, ние знаем ли какво става там? Значи новия програмен период започна 2021 година, 2027 година. Сега сме 2024, ние още сме кандидатствали по един европейски проект. Ето това говорим. Защо? Защото Европа е дала парите. Българското правителство за тези 3 години не намери време и не пожела да насочи усилията си да пусне тези проекти в действие. Пускат плана на устойчивост, което стане, стане. Пускаме интегрирани териториални концепции, териториални инвестиции, които са трябваше да сме до 27-22 септември. Ние сме в кампания предизборна, вече излизали кметовете. Ние трябва да работим в тази насока. Да, общинската администрация би трябвало да работи, но без да се дирижира от кмета и без да се предлагат идеите, които се реализират, това не става. Колко общини от област Видин кандидатстваха по ИТ и колко одобрени, цифрите са малко. Ако не са няколко видински училища и други, нищо нямаме в нашата област. Нито една концепция не е одобрена. Сега очакваме новия прием за новите концепции. Кога? Що се мутаваме ги, не ги пускаме. Не ние. Ние ги чакаме. Така, така е. Ние ги чакаме. Минаха областният информационен център направи всяка една община обучение с предоставяне информация пълна по тези концепции. Насочиха ни там, където сме най-силни, където и можем да участваме, да се бориме. Не да видиме тая чаша, хуп, към най-всички да я вземем. Не. Всяка една община има своите предимства специфики. И на по тях трябва да работи. А не видео жабата, дигай тя на законя, под колата за заковата. Няма го това, нещо не трябва да бъде. Така. Затова и сме тук на това дередже. Затова нищо повече. А хората очакват и питат. Хората не са неграмотни да не знаят. Те са любознателни. Но който, време... който подценява хората, да, той ще, ще преброява е. Колко процента ще гласуват така на предстоящите избори. Сега обаче ще се получат 2-1 и отивайки до урните да гласуваме за най-важното за повечето от нас българското правителство. Но като мен за кмет е важно и нашето представителство в Европа. Така е. Аз никой не съм подценявал тези избори. И докато повечето хора в малките села не им пука за това, кой е нашия евродепутат. На мен ми пука. Защото аз имам контакти и познавам една голяма част от тях. Независимо от тяхната партийна прослойка. Така е случило да се работя, се контактува или се търсят разни техни възможности. А те ги имат, разбира се. Разбира се. И когато тези хора са тук и сред нас, когато тези хора са от нас, т.е. с народни хора, а не парашутисти, това вече е друго нещо. И сега в момента всеки да избере този, който не се бие в градите и само сладко да говори, а този, който реално прави нещо и за България, и за българските общини. И си мисля, че това е правилният подход. И сега мястото, аз не казвам за политическа партия, не говоря за политическо лице. По принцип се говори. Аз говоря за хората, за хора. Разбира се. Личности. Защото всеки би могъл да се вреди в една партийна листа. И по течение на въртележки нещата да стане депутат дори. Това ли сте
Много пъти. Такава е системата за избор на народни представители. И това е нещо, което може би трябва да бъде променено, да има един повече мажоритарен избор, отколкото чисто партиен избор. Нека да си има, но да имаш и правото на мажоритарния. Тоест, в политическите партии често обичаме да казваме, имаме хора от гражданската квота. За да притъпиме тази политика до някъде. И много правилно. Защото много хора не искат да бъдат обвързани с политическите партии. Защото утре този човек е сложен на кръста така. И на дулото и на мишената. Колко хора минаха през годините като депутати, като министри, като вице нали, министри в кабинетите различните. И всеки път казваме, предлагаме нови, чисти, напетнени. Ебе, ние ги оставяме 3 месеца и вече ги оплюваме и те стават опетнени. А тези хора са виновни, че 3 месеца не са имали шанса да покажат своите знания, умения и възможности. Не са, но вече един път минали, айде, те не става нищо от тях. Или този не става нищо от него. Напротив, от тях става всичко. Обаче, ние първо ще ги поругаем, първо ще ги очерниме и после ще търсим новото лице. Е, къде е това ново лице? Да, все нови лица, ние сме една шепа хора. Да, няма го новото лице. Така е. Да започне по същество. Нашата си работа. Много тръбко ние направихме за нещо, не, което... Добре, защото това ни касае, това ни е ежедневието. Да. И от това ни зависи ежедневието. Спечелихте трети си мандат още на първия тур с смазващия резултат от над 85%, 85,5%. Да. Как започва управлението ви след този последния ни разговор тук в студиото и какво се случи в общината най-общо през тия първите няколко месеца? Че драма не е имало никаква и никакви по-различни очаквания, но това не е имало в цялата община. Затова и аз съм си работил така, че да продължи мандата си с пълна пара. Тоест не буксуваме, не се връщаме, а тръгваме напред. Напротив, ние си продължаваме само напред. Така и беше изготвена и програмата за управление, която беше гласувана от Общинския съвет. По нея работиме вече. Това, което е започнало през миналите години, продължаваме. Аз точно това, което имахте да го довършите от предишния мандат, то ще продължава. То няма да бъде свършено и за един, и за два, и за три месеца. Защото процесът е дълъг и процесът е процес, а не е една реакция, която е мигновена. Така че това, което остана пътя Черно поле, продължаваме в момента да го работиме и да го довършиме и той ще бъде свършен тази година. Да кажем до края на юли, не по-късно, ще бъде целият готов и обектът приет и издаден. Което е много важно. След това остават много нерешени въпроси. Колко километра? 13 км? Не, по-малко, около 6 км. Около 6 км. Половината е направен, вече се работи по другата половина. Нещо не е свършено. Голям проблем. Пак в същото Черно поле, пътя за Буквец, пропаднали водосток, около 910 000 лева е проекта. Внесен вече на всички станции, от никъде няма финансиране на този момент. И няма отговор. Ще получите класиране сте, но няма финансиране. Не, просто нищо. Ето аз това казвам, че държавата в моменти я няма. А хората очакват. От мен. Аз по-та работа свърших. Сезирах институциите, реагирал съм на време, затворил съм пъти, издал съм заповеди, стигал съм на кризисния щаб. Опитал съм от всички възможни начини да получа финансиране, но не съм до този момент. Аз се надявам, че ще го получа. Нуждаят се хората, не лично аз. И ако казваме, че господин кмет Александров е кмет от ГЕРБ. Да, от ГЕРБ съм избран. От партия съм издигнат от ГЕРБ. Аз съм избран от всички хора от общината. Разбира се. И ако гласуваме на парламентарни избори, ние няма да имаме 86% за ГЕРБ. Защото не е нормално. Така аз съм подкрепен и избран от хора, които не са твърди партийци. Е, за това ви връщам на това, което казахте, мажоритарния избор, колко е важен. Да, но аз съм работил 8 години преди това, да, това и хората са видели в мен и лоши и добри страни. И повече са видели доброто, за да има този процент гласува за мен. Да. И наистина конкуренцията си имаше конкуренция, колкото нормални избори, които има друго виждане и алтернатива. Но в крайна сметка хората отново си ми избраха мен и аз продължавам да работя за тях. И не спирам да работя. И тези, които са гласували против мене, те не са против мен, против Петър Александров. Те са били за другия човек, който пък са по-близки с него,
което е съвсем нормално. Има си и отношения, и роднински, и близки, и приятелски, и така нататък. Но все едно, от тук да сетне, ние работиме за хората на община Ружин. И продължаваме да работиме. А като какъв бихте определили този новия годишен бюджет на общината? За какво стигат планираните в него средства и за какво не ви достигат? Те винаги си не достигат пари. Около 11 милиона лева е бюджета на община Ружинци. Сега, в това число са и тези 2 милиона и 230 хиляди лева, 200, които са за пътя, довършване пътя Чернополе. Да, да, да. Нали, към тези пари. Тук към тези пари ще бъдат всички от тези средства, които очакваме тази година да влезат в касата на общината, така че този бюджет може да стигне 23 милиона. Но до тук, до тези 11 милиона лева, средствата са толкова много, че да си позволим, кое знае какви неща. Около 700 хиляди лева имаме в капиталовите. Капиталовите, разкъси. Така, които ще вложиме. Имаме от миналата година около 160 хиляди останали за една пристройка към общинската администрация, но тя ще стъпи на 400 хиляди лева цялостта пристройка. Това е втория етаж. Първият етаж е 5 гаража. Там ще бъде изместена голяма стая за счетоводството. Там ще бъдат направени още 2 кабинета и един кът за почивка, който е необходим за сградата. Но това е почти половината бюджет. Около 200 хиляди лева имаме за асфалтиране на тротуари, за текущи ремонти в кметството Полес Динково, кметство Драновец и читалището Георгич. Това са текущи ремонти за сградата, които очакваме от Министерския съвет, Министерството на финансите по-скоро, да бъдат одобрени тези разходи като текущи, но пак от капиталовите средства. Така че без проект да може да ремонтираме тези малки частични ремонти. Да, като текущи ремонти. Да. Всичко останало вече си минава по правилата с проекти. А по какви проекти работи общината и има ли такива по тая програма за първи път, където се отпускат, които се финансират от държавния бюджет? Да, ние сме от първите общини в област Видин, които сме подали своите проекти намерения и те достигнаха до размерите на 9-10 милиона лева. В крайна сметка, нашата община е този тип категория, който получава до 6 милиона лева, да, капиталови. И ние сме подали за 5 милиона и 90 хиляди лева два големи проекта. Един е асфалтиране на улици в 5 села за 3 милиона и 190 хиляди лева. И за 900 хиляди лева имаме довършването на сградата за ЦНСТ в Ружинци, вътрешното правоустройство, изграждането на сансьорна шахта и котелно отделение в тези средства. Нямам подписан договор все още с Министерството на регионалното развитие и благоустройство и нямам финансиране за него, така че очаквам да има финансиране. Това, ако се случи, нашия бюджет става от 11, става вече, да, да, 16 и нещо и така нататък върват. След това ние сме подали проект сега, по който планът възстановяване устойчиво за енергийна ефективност, за подмяна на уличното осветление в селата, намаляване на разходите. Подали сме проекти в училищата за вътрешни ремонти. Също там очакваме класиране. Имаме класиране на спортна площадка в училището село Драновец. Имаме проекти, днес сме кандидатствали с две читалища, пак по плана, за който ще надяваме да имаме за дейности на читалищата, не за ремонти, които се надявам да бъдат финансирани, да бъдат одобрени. След това имаме проекти и очаквам отварянето на програми за училищата, където имаме за детската градина в Ружинци изготвен проект за енергийна ефективност. Такъв имаме и за училището в Ружинци, също за енергийна ефективност. Те са зарадни 1 милион лева и двата проекта, така че са отново средства. Очаквам подписването, т.е. превеждането на средствата и е подписан договор с фонд Земеделие от миналия програмен период на програмата Ръвица на селски райони за над 2 милиона лева асфалтиране на улици в селата, в 5 села улици, които също с тези средства бюджет ще бъде повишен. Очакваме отварянето през месец април, вече няма април, свършва, идва месец май,
а трябваше през април по план да бъдат пуснати по новата програма за селски райони, като аз имам право на 2 милиона за улици, 2 милиона за пътища, които съм подготвил проектите и чакам да бъдат отворени мерките, да кандидатстваме. Очаквам и средства от бедствите и авариите, ако и там се случат нещата, за възстановяване, почистване на речни корита, дерета в Плешивец, Гюргич и възстановяване на улици след пороите. Очаквам и още средства, с които имаме проектиране. Ето виж сега проектиране за още дейности за асфалтиране в селата. И мисля, че това са така и за два проекта имаме за изграждане на водопроводна мрежа. Тоскателна тръба, захранваща водопровода Дреновец и довежда водопровод и вътрешната мрежа в Дреновец с единия клон и довежда водопровод за Дников Тополец, пак за милиони левове. Това са над близо 20 милиона лева готови проекти, които Община Рудници през тези години е изготвила и очаква финансиране по една и друга мярка. Аз с това не започна разговора така малко нетрадиционно. Как се отразява, и сега пак ще се върнем на същата тема, как се отразява на работата на общината, падането на правителството? Очаквате ли подкрепата от подкрепа някаква от служебния кабинет, колкото и малко, а той може да се очертая, че повече време ще изкара от тия два месеца? Има ли опасност тази несигурност в държавата да повлияе, да попречи на развитието на община? Тя винаги е влияла. Аз това казах в началото на разговора през тези три години. Това трябваше да сключите договори по правителствената програма. Да. Най-колко пъти казвам, очакваме финансиране. И аз вече не знам на кога ще старя това нещо. Защото имам това усещане, че държавата замира. Точно в такива случаи. Служебни кабинети, предизборна ситуация. Добре, де. Това е факт. Това ще задам, отговор, няма да задам въпрос. Тие всичките проекти, за да се изработи един проект, това се хвали огромен труд, колкото и да е малък проект. Да. Освен труд, инвестират се средства в тези. Точно така. Проектите са скъпи. Да. И какво? Общината прави един проект, ангажира специалисти, експерти да го изготвят. Заплаща. И чака с години някой да го одобри, да сключи договор евентуално. И колко време минава за един проект? Години. А мандата на един кмет колко е? Четири години. Ама аз имам проекти, които съм ги правил в първия си мандат. Значи вече 5-6 години, 7, те трябва да бъдат вече актуализирани. Нали, тази цена не отговаря на тази цена. Нали, тия няма нищо условия, нищо общо няма. Нищо общо с уния цени. Аз ще ви дам един пример елементарен. Училището в Ружинци, проектът ни е от 2016 година. 2017, т.е. януари. Вече са 7 години от тогава. През това време училището собствени средства подмени до грамата. Само до грамата успява да подмени. Нищо друго. Значи, ние сега от този през енергийна ефективност ще извадиме до грамата, ще пречистиме нещата, сумата ще мине 1 милион и 200, както е сега. Защото са поскъпнали всички цени, и стоки, и материали. И труда на хората и е поскъпнал. И труда на хората е поскъпнал. Така че ние отново ще преработим. Отново трябва този проектант, който ми го е правил това нещо, да пречисли нещата, да махне тези позиции, които вече са реализирани. Защото ние не можем да чакаме 7 години с чупени прозорци. Без прозорци. Или пък с попаднал таван, за да чакаме да се реализира този проект. Не става така. А от нас се иска, от кметовете на общини, да имаме готови проекти с разрешение за строеж, с избран изпълнител, с избраните му надзори, авторски, строителен надзор. Да ги имаш избрани. Не за да бъдат избрани те, ние трябва да мине през процедури, да платиме средства на тези хора за това нещо и те чакат. Те чакат и когато това мине време, ние отново ще направим същия процес с тези хора,
Те пак ще кажете, ми дадехме тема, ние това направихме това по вашите задания и първо ваше задание, но сега ни давате ново задание. Демек, отново да плащаме пари. Е, защо е това така? Не е нормално. И след това, сега по новия зоб, като кажем, че ти изтече срока и валидността на тези документи, ги почваме от начало. Разваляме договор с строителя, който сме го избрали за изпълнител, и ще правим нов договор, който пак е процедура. Пак ще минат време и месеци. Обществени поръчки, обжалвания, съд. Ако има обжалвания, ако няма обжалвания, да няма. Да. Все едно. Въпросът е, че това затруднява нашата работа. И ни пречи за нормалната работа. И мандата си върви, си отива. А хората, и аз като съм написал моята програма за управление, знам, че в нея съм заложил това. Имам проекти за това и това. Информирал сте хората. И хората очакват това да се случи. Кмете, кога ще стане? Кога? И аз казвам, когато дойдат парите. Тогава. Гърча раменете, а те, не всеки има времето и желанието да те разбере. Така е. Че... Ай, не е длъжен. И не е длъжен. Всеки иска да живее по-добре. Нали? Разбира се, има право. Има право. И не е длъжен да знае какви проблеми има. Защо моето улица не е асфалтирана и тротуара ми, а на другия е направен. Така е. Кога е моето? И така. То пак е свързано по някакъв начин. Многократно се заявявали в това студио и последния път също, че най-големият проблем за хората в община Ружинци е безработицата. Продължавате ли с екипа да се възползвате максимално от националните европейски програми в сферата на социалната политика? Да. Каквото и да означава това те и... се получат по-малко. Тоест, намаляват програмите. Те намаляват. Миналата година нямаше оригинална програма, като областният управител от години наред предлагаше на общините. Тази програма е на областта. Те кандидатстват. Ние получаваме нашите бройки. Всеки една според своята безработица община. И миналата година, заради липса на финансови средства или за пренасочване на тия пари някъде друго место, държавата не е областният управител. Министерството на регионалната политика. Тази година тя по традиция почва през 10 юни. По традиция. През месец март, април ние вече знаеме бройките си, започваме да работим, през месец май сме готови и от 1 юни стартира. До 10 всички стартират общини по тази програма в България. Не става община Ружинци. Тази година още няма това нещо. Пуснаха една програма за сега, като ние кандидатствахме, за хора с увреждания. Над 75% хора с увреждания, които трябва да работят 2 години, от тия 2 години да имат 85% посещаемост да са работили. Еми те хора с голям процент, те здрави ли са толкова много, че да бъдат на работа 85%? Те ще почнат болници, болничен. Това не е работа. Неплатена, платена да работи. Трудно ще стане това нещо. Как ще гарантирам аз това? И като не го гарантирам, ще възмива парите на държавата. Освен това, държавата казва така. 3 месеца почте вие, общините. На 3 месец почваме да се отчитате и да ви възстановяваме месец за месец парите. И аз, ако имам 10 човека на работа, при минималната заплата и с осигуровките, да кажем, че са 1300, т.е. 13 000 лева да имам за тях на месец. За 3 месеца трябва да имам 49 000 лева. Свободен ресурс, паричен. Да дам тия пари, да чака да ми се върне държавата през 13 000 лева поетапно. Аз трупам нови месеци. Еми ако взема 20 човека на работа, еми ако взема 30 на работа. Коя община има такъв голям ресурс? Ние се принуждаваме да вземем 2, 3, 5, колкото може да ги платим. И пак с условности. Нито една община няма такъв малък финансов ресурс. Свободен. Той ако ги има тази община, този кмет ги има тия пари, той ще ги сочи веднага в капиталови разходи, в закупуването на нещо, в текущи ремонти и в други дейности, които общината има нужда от тях. А ние подпомагаме много неща, не само това. Така че ние работим в тая насока, но все по-трудно ни става. И все по-се ограничават възможностите ни. Защото община Ружинци, за разлика от другите общини, вече не сме на последно място. Аз казах го един път, вече сме на предпоследно място. Тук малко макаш Димово ни бият сега, като процент безработица, пак по някакви статистически изследвания, а не че толкова много са безработните. При мен са повече процентно. Но тези хора в голямата си част нямат основно образование. Те на пазара труда са неактивни.
не могат да намерят работа. Тези хора са останали там. И когато тези хора ги накараме да отидат в чужбина, той отива с жена си, остава при баба и дядо и при бабата, детето си да огледа. От тук проблемите в училището, че това дете се увеличават. Има проблеми, то гледано от бабата. Бабата не е на моя възраст, а са по-възрастни и са хора с друго разбиране и мислене. И така колелото се завърта и проблема си стои там в общините. И тези хора, тези общини се обезлюдяват по този начин. А нали искаме и говорим да задържиме моите хора. И моята основна политика е така насочена в тази сфера. Но аз, освен да създавам работна ръка за младежите, и там не ограничиха с нови правила за младежите, да не е работил никога този младеж в общината, ими те са тази година ще завършат 22 човека. Част от те ще учат висше образование, част от те ще търсим работа. По такава програма за 9 месеца. Като мина тази програма, той вече няма никаква програма за него за работа. А кой ще поддържа гробища, паркове, улици, тротуари, пътища? Кой? Няма кой. Ние нямаме фирма БКС, защото нямаме тези пари да държим такава фирма. И имаме техники, то не малко техника имаме. Сравнение с другите общини, закупено. Някой трябва да работи с нея. Трябва хора за нея. А как да стане това нещо? Много трудно. И освен това, нови задължения. Минали една община 10 милиона лева оборот на годината, трябва да има двама аудитори, значение на работа. Двама аудитори, проверяващи ни, подписващи документите. Обаче, решено, аз ако не го изпълна, съм го обявен. Санкционирам. И сега, тази година търсят двама хора с висше образование за аудитори. Съкрати две бройки в общината. От администрацията. Един заместник мед и един отговорен спортни дейности. За да може да имам такива две длъжности. Вменени ми от държавата, вменени ми. И аз не мога да кажа, не искам. Трябва да го направя това нещо. Законът е такъв. А парите растат. Значи би трябвало този проект да бъде вдигнат на 15, на 20 милиона лева. Защото ето сега с два проекта сумата скочи и замина. Аз нямам такива много малки, че да имам нужда от това нещо. Аз съм два големи, ама те ми правят парите. Те ми дърпат и минавам границата с тях. Но това е работа на държавата, не е моя и на телевизията работа. Да поговорим за нещо по-така... Оптимистично. По-оптимистично. Да. Община Ружинци, с изключение на Видин, е единствената в региона с две средни училища. Да. Така си мисля и съм сигурен, че е така. И едно основно. Три. Колко абитуриенти ще имате тази година и започна ли подготовката за матурите, за предстоящите балове, вълненията? Най-хубавите идва 24 май. Точно. Идва ли, минали нова година и почва подготовката за тези неща. 12-класниците в главите са и само това. И на всички нас, разбира се, не само за да направим изпращането на 12-класниците, не само да направим техния бал, нали? И тържествената вечер. Матури предстоят. Подготовката за тях е много важна. Там са основните усилия на учителите. Създадени са прекрасни условия за децата в нашите две училища да учат. И това е видимо и ясно. Ще има много програми, разбира се, събудейците от читалищата ни, по традиция изготвят такива. По това време имаме и два събора, Плешивец и Чър и в Дюргич. По това време, 24-25 май, по традиция. Така че и това нещо го имаме в програмата, как се казва. Така че 22-ма са, 13 в Дръновец, ако не сложим, идея в Ружинци, са абитуриенти за тази година. Те са били повече през годините ученици тук, но с времето отпадат много от след 9-ти клас. Да. Причини най-различни. И основно емиграция. И аз ти си. Основно е емиграцията за тях. Или пък безработицата, за хора да работят някъде, да изкарат пари. И това е основният им проблем на тези хора. На тези млади хора. Но аз съм безсилен. Вие понеже познавате от близко училищата, да, и децата, и учителите, ще има ли от тях да кандидатстват? Да. Да продължават. Започнахме една кампания от миналия месец, информационна. Предоставили сме като информация на учещите, и които ще завършат сега и ще кандидатстват, че ако кандидатстват по нужни за общината специалисти, лекари,
медицински сестри, инженери, социални работници. Ще им предоставяме стипендии. Една страна по частен път, другата чрез общината. И условия, връщане и работене 3 или 5 години. Вече това ще бъдат индивидуални споразумения с хората, за да бъдем по-гъвкави. Не да направим шаблонни неща да не могат да бъдат изпълнявани. Напърше, това ще го решаваме в движение. Очаквам да видя, ще има ли такива лица и там насочваме своето внимание. А това е интересно, защото освен издръжка, стипендия и подсигурявате и работа след трудова реализация след завършване, което не е малък проблем също. Не. А имате ли планирани събития за спортния и културния календар за тази година? Вие сте известни с това. В тази сфера продължаваме да си работим, както пред последните 8 години. Тоест, нищо няма да променим да намалим от тези неща. Ще припомня да започнем с спорта, например. Турнир Ролинско лято пред лятото се организира. Това е за... Поддържа ли Дреновец в футболния клуб? Двата отбора мъже Дреновец в северозападна група, Ружинци в окръжна група, два детски отбора играят в окръжната група, в областната група по футбол. Те си продължават да играят, да вършат първенствата. За днес ще преценим и ще видим как ще продължим и в тази насока, защото в крайна сметка се оказва, че много субективизъм има в тези работи и много негативизъм. Така. Ето субективизъм води до негативизъм. Да. И това е за бъдещи наши решения. Ще организираме 90 години футбол в село Ружинци. Честваме тази година. Ще направим един голям спортен празник. Ще поканим отбор, който ще играем срещу него. Обикновено това е отбора на ветерани Левски по традиция. Не, че съм наскар, но това няма никакво значение. От кой отбор съм аз и какво си мисли моята глава. Важно е какво правим, разбира се, с хората. Това ще бъде направено. Ще направим турнир за мини-футбол, както всеки път правим пред лятото. Така че така ще разнообразим отдиха на децата и на тези, които идват в вакансии при баба и дядо в селата ни. За културен календар, тук на работа вече по-широки сродни. Казах сега, че два проекта подавахме днес към читалищата. Един от тях е за традиционен събор на Ружинци, традиции фолклор Ружинци 2024 година, подготовката и вече с участие на други места като условие. Дреновец като читалище Христо Ботев кандидатства с фестивала в Урале. Миналата година за първи път го правихме. Това е възстановка на римската традиция на богинята Флора, богинята на цветята. Така интересен е този ритуал. Събира хора от много краища на България. Имаше заявено сега участие от Австрия и от Унгария. Дано да дойдат представители от там. Римската традиция, аз като историк бих казал, че съпътства историята на Рим, съпътства целият Балкански полуостров. Нали? И традициите, които се опитваме да възстановим, не толкова да върнем едичеството по някакъв начин. Най-малко това е нашето виждане. Напротив, едни ритуали, едни неща, които няколко хората са ги вълнували. В същото време те намират при прокриване и в нашите български, съвремени обичаи. Точно това ще ги да кажа. Да. Езичеството трябва да си присъства и в чисто православния календар, да не се обиди някой духовник. Но това си е ясно. Да. Та мисълта ми е, че тук показваме и ставаме част от тези хора, които продължават по някакъв начин това да показват на сегашното поколение, защото историята се знае, се помни и хубавите неща от нея да се показват и на младите. Няма да върнем рицарите, няма да върнем когато сте битки и други неща и не е необходимо, разбира се, да правим това нещо. Но такива възстановки да ги правим е хубаво отбите за хората. Отбите на хората. Да. Така че това ще бъде направено на 11 май тази година. И започваме с фестивалите Плешивец, в Гюргич по традиция. Тази година Плешивец читалище честват годишнина от своето основаване.
Така че това също е много важно за нас и за тях. И ще бъде посрещнато по подобаващ начин. Ще каним и продължаваме така, вече имаме графика, който ще ни пустува и сега на съборите в Драновец и на традиционен събор в Ужинци и в Плешиве за това събитие, и в Бюргич за техното среща три поколения пред месец август. Така че тези работи по план си вървят. И желанието, мечтата ми е да имаме в самодейността и малко по-така театрални постановки, макар и по-малки спектакли, по-малко хора. Да покажем, че можем да направим нещо. Ето днес, например, идвам сега при вас тук от читалището в Драновец, където гости беха децата от училищата в Белградчик, пред читалището в Белградчик, които по проект са си направили театрална постановка и днесоха пред нас Ромео и Жулиета. Съвременен прочит, много неща, с много танци, много песни, с много емоции. От такива деца до 9-ти клас деца големи, които с някакво възрастни, интересно преплитане, то, и нека да бъде дори реклама, това нещо ще го кажа на тези деца. Те играят, в същото време на един екран прожектират все едно какво се е случило предния ден, в момента на друго место, защото те няма толкова декори. Но е интересно виждане и подход на това нещо и поздравление за тези хора, които наистина показаха, че може. Показаха, че може. И това е много хубава практика, че дойдоха да покажат своето умение пред нас. И надявам се, че нашите деца ще възприемат това нещо. Подкрепяйки това, казвам, че бях гост на 12 март в откриването на три нови кабинета в училището в Драновец. Кабинет по история, кабинет по география и кабинет по практика за готвачите. Кухненски блок такъв. И кое ми направи впечатление? Децата в кабинета по история, в урока за възрожденската жена, нейното място и роля тогава и жената сега, представиха криворазбрана цивилизация с някакво етюда от нея. Ето, напълни ми душата това нещо. Урока с малка театрална постановка от 5-10 и там, не знам, минутки, вплетено в това нещо. Ето, може, значи. Значи може. Въпросът на желание и на учители, и на самодейци, и на читалищни дейци, и на децата. Тези неща, а пък ние винаги, като общинска администрация, аз като кмет, винаги съм пострекавал и съм така лансирал тези неща, похвалявал съм ги, давал съм им шанси за изяви, осигурявал това транспорт на прехрана, когато ходят някъде на друго место. Е такива неща, които малки са, но са показателни и помагат също време, да, тази дейност. Така че мисля си, в сферата на културата имаме възможности и желание да се развиваме, ще се развиваме, разбира се. С няколко изречения, какво не е още, вие казахте за управленската си програма, какво сте записали и до края на годината, пък и за по-важното е за 4 годишния мандат? Много неща. Вие сте я приели. Да, много неща и няма да стана толкова и лесно. Аз, например, съм обещал направата на 3 православни храма. Параклис, Динково, Чернополе и Драновец. Динково и Чернополе нямат нищо. Това са единствените две села, които нямат църква, няма параклис. Да. В Чернополе има хубава църква. Уникална. Полувече разрушена. Няма да бъде възстановена. Динково, никога не са имали параклис. Никога през годините. А там е паметника на загините в Борчищо въстание. Да, да. 250 човека изклани на това място. Единственият голям паметник в областта на загиналите в тези събития. Там също имаме едно културно събитие в началото на месец юни. Миналата година за първи път го направихме. Възстановка на събитието от тогава с прадеща литературно-маротикална програма, инициатива на местните, на читалищата, на общината и стана. За първи път се получи тази година, се надяваме да бъде по-грандиозно, по-хубаво, по-голямо, по-силно, така че да сме, как се казва, да стане традиция това нещо. Мисля, че тези храма трябва да положим усилия да започнем да ги изграждаме. Тук ще търсим помощта и на дарители, на спонсори. Местните ще помогнат, техните суми са много малки и ограничени. В тези села нямаме толкова много работещи
по чужбини, да, богати хора, че да преведат 1000, 2, 3, 5 или 10 хиляди лева. Няма. Просто познаваме си, знаем, че няма такива хора. Но, дано, дай Боже, да се появи такъв, да ни изненада приятно и да подмогне тази наша дейност. Първоначално сме определили терените, правим пупов на тях. Предвидил съм изграждането на ограда. Ще направим на две места ограда тази година. На третото в Чорапрещане на следващата година. Защото средствата ни попречиха да отидат пак с такива проектирани за разни надзори и други неща. А нямаше как да стане, ако не пипнем от тези пари, които бяхме заделили за тази работа. Освен това, имаме предвидени много улици за асфалтиране. На 20 км улици и на 10 км пътища са предвидени през този мандат с проекти. Дали ще успеем да ги направим? Не мога да кажа. Аз бех сигурен тази година 100%, че ще получа тези толкова много, обещавам, над 10 км улици още тази година да ги направим. Явно няма да се случи. Сигурно, защото вече годината преваля, аз още нямам писан договор. Имаме избрани изпълнители, имаме всичко това, което се очаква от нас. Няма финансиране. Няма финансиране. Така, това е едното. Освен това, социалната сфера. Ние тук трябва да развиеме и да открием няколко социални центъра. До 26-та година ние имаме планувани 10 социални услуги нови да направим. Аз ще имам само две сгради. Прешивайте тази евентуално. Тази година получи пари за нея и следващата година за Ружинци. Освен това, тази година предстои основна рехабилитация и ремонт на дома стари хора Дранова. Над 2 милиона лева са парите. 2 милиона и 500 хиляди лева. Цялостно подновяване. Нов блок се прави за 5 човека. Трябва да се дадем условия за тези хора, един, най-много двама да бъдат стая с нормални, съвременни условия за живот. Сега са по 2-3 човека стая, кутийки едни набутани, просто ми е жал за тях. Но това са хора, които вече няма къде да отидат, те стигнали до последната инстанция, общината, която ги приема и им дава тази социална услуга. И сферата на спорта, и сферата на културата има какво да мечтаваме. Например, МИГА трябва да заработи с пълна сила. От декември тази година, януари, имаме споразумение с Замирк, с Монтана, Димово и Ружинци за рибарство в култури. Тук също имаме своите възможности. Очакваме, казах, че на подготвил имам 6 или 7 вече готови концепции, поити, които трябва още малко да ги пипнем и когато дойде време да кандидатстваме тези концепции, да кандидатстваме, да намеря своите партньори. Не само социални, но и общини партньори, защото ако се ява сам, ще бъда отблъснат. Да. Значи, тук трябва да имаме партньорства, ще трябва да мислим за стабилни партньори, които като нас да се напълнят, да работят, за да стане това нещо и да бъде реализирано. Така че в тези сфери има какво да се желая и да се мечтая. Имаме проблеми с речните корита. Там трябва също да обърнем внимание. Там огромна работа. Да, река Лом постоянно влиза и в село Драновец, отнема земеделски земи, вече влиза в регулацията на селото. Река Лом е подбила моста на Руглец, който трябва да бъде ремонтиран. Река Лом след моста в Тополовец, в двете страни, който е републикански път 312. Това всичко е описано с протоколи, с комисии, с областна комисия. Тези неща са подадени до бедствия аварията. До този момент нищо. Аз убеден, че няма да стане нищо, защото това са държавата ни е бедна, а проблемите в България са много в сферата на бедствията и аварията. Природата постоянно ни донася нови щети и беди. И приоритетни стават тези, които са последните и по-значимите. Другите, като тази моя дупка, тя не е дупка, това е водосток на пътя за Чорнополе, ще остая на заден план. Защото там живеят 200 човека, а там днес е квартал за 300, 3000, 5000 човека и държавата трябва да положи, разбира се, усилията там да възстановява. Но пък трябва да бъдат намерени средства за тези хора, които това е пътя, прекия до лични лекари, заболекари, до училище, обръстат, като има наши ученици, там учат. Е, такива неща, които са наши си лични болки, но трябва да бъдат решени с помощта на държавата. И аз това съм записал в моя план, но как ще бъде реализирано и кога ще стане. Подкрепа на клубовете на пенсионерите също, това е заложено и го правим в моята програма с ремонти. Ще направим сега нов клуб на пенсионера в село Дниково, значи при това трябва да ремонтираме една избушена стая, бивша пекарна, да я направя обитаема, как се казва. Но това струва средства, които трябва да ги вложим и да ги направим. Предвидили сме ремонт на площада в селото Половец, но пак инженерик, проектиране и изпълнение.
спортната политика Георгич. И тази година пропускаме. Пак заради тези средства, които отидоха на друго место. Но там пък ще направим младежки клуб. Пак с наши средства. Така че младежите има къде да събират. Да играят чай, да играят табор, да играят тенис на маса. Да събират вечерно време. Така че има какво да направим през сега и през следващите години. Ами, аз много благодаря за този разговор и желая успех. Поне 99% от това, което сте го планирали да... Да, по принцип, над 95% изпълнявам обещанията си. За хората. И надявам се, че и сега ще стане така. Защото имаме много други примери, нали, такива, които са хумористични, как не само филма Столичани повече, кмет се докара валяка, да, да го изберат, нали, пък после какво стане, стане. Но тия неща пред нас не стават, нали, не могат да се случат. Друг пример има как през годините направиха една здравна служба, три мандата направиха здравна служба. Три мандата. И накрая направиха, но хората намалеха толкова много, че те вече съществува, но само благодаря това, че има там лекар. Ако няма, няма да има тази здравна служба. Те, че това е така старо понятие, здравна служба. Така. Още веднъж благодаря, благодаря и успехи, и весели празници, ако не се видим. Да, благодаря. Да, ще има много празници. И Великден сега предстои, да, с участие насякъде. Цветница преди това имаме също така мероприятия, които са свързани с свещениците, които много ни помагат в общината, и в Польша имаме служби точно в тези, тези светли празници. Така че аз пожелавам на вас, зрители, светли празнични дни. Хубави празници и на вас. Благодаря. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение може да гледате утре в неделя от 12.30 часа. А пълния видеозапис на целият този разговор вече е наличен и в канала на Борислав Борисов в YouTube. Желая ви една спокойна и приятна вечер с програмата на телевизия Видео.